Това е новата ни придобивка, която чисти сама. За първи път я включваме, така че ще видим за какво става въпрос. Роботче с сензори, което ходи и чисти навсякъде. Може да се наглася с таймер, всеки ден в определен час да се включва само, то си излиза от майката, чисти и после като приключи се връща. Сега можеш и да готви? Ще видим опцията за готвене по-нататък. Според ни приятели, които ни препоръчаха, е страхотно удобство. Разбира се, дигнали сме на високо максимално. По принцип минава по няколко пъти на едно и също място, за да е сигурно, че ще почисти добре. Ако има някъде по-мръсно, включва специална система за по-добро почистване. Е, това, което се вижда там в ъгъла черното, е майката. Сега минава под масата.